Това ли е Емо Каменов извън YouTube канала, извън социалните мрежи, извън реалити форматите? Това ли си ти? Разбрах едно, че човек минава през много перипети в живота си и човек трябва да взима поуките през всяка една година, където минава от живота му. Стигаме до миналата година, 24-та година. Ти разплака един младеж. В къщата влезна един вип гост, Емил Каменов. И днес... Да. Вече не ние. Без да искам, ти станах клиент. Само ще ти кажа, че в историята и в практиката на Софийски районен съд това е най-скъпия шамар. Ще го удриш, бе? Дели, ти агресия. Дали си представяш, че това е шамар? За тия ти думи сега, нали знаеш колко хей ще плаваш? Не ме боли, но ме удари. И самата постъпка не е правилна. Искам да вземеш мерки. Здравейте, вие гледате Минутите с адвоката. Както ви обещах в предходния епизод, ще ви срещаме с мъката в очите на хората, а понякога и с радостта. Аз съм адвокат Божидар Терзийски. Този формат се случва благодарение на екипа на адвокатска кантора Марковски и на студио Eccentrix. Днес на гости ни е един човек, който много от вас го познават. Участвал в редица реалити и телевизионни предавания. Лице с човек с над 170 хиляди абоната в YouTube. Чак му завиждам за абонатите. Собственик на бранда Шашев. Днес на гости ни е не кой да е, а самият Емо Каменов. Адвокат е. Аз си представя, къде ми удари. До сега ме не бе представили така. Виж сега, мисля да те представя като лошото момче на социалните мрежи, всъщност на реалити шоутата. Обаче... То си е така. Добре. Не е лошо, а така ми и казват. Аз не съм лошо, ти много добре ме познаваш. Аз така ми представят ме така навсекъде. Представяте като лошото момче, но защо? Ще ти кажа защо. Това е изграден образ или това е истинският Емо? Значи, виж са, лошо момче, ако можеш да кажеш на лош човек, който обича да се говори истината, да нема скрито, покрито, под масата, зад гърба. Аз обичам, сега ти казвам, не ставаш, ставаш, за каквото и да било. По-добре така, по-добри приятели ще си бъдем, отколкото го чуваш зад гърба ми, зад 5, 10, 6 човек, който ще изкриви истината. Ако човек, който държи на правдата и на истината и на това да си показва какъв е всъщност той, е лошо момче, нека да бъде лошо. Това ли е Емо Каменов извън YouTube канала, извън социалните мрежи, извън реалити форматите? Това ли си ти? Винаги. Или това е образ? Никога, значи образ при мене не е бил никога. Още от първото ми предаване, където са ме снимали през далечната 2014 в картицата, даже тогава се показва, тогава съм бил на друга възраст, разбира се, на 33. Тогава нещата при мен стояха по-различно, бях повлиян от работата, която работех, от длъжностите, които имах, нещата, с които се занимавах. Годините през 2014, знаеш, тогава не беха като сега, беха малко по-либерални. Не, че нямаше закон, той сега има закон, но за определени хора. Въпросът е, че тогава бех на по-млад. Енергията беше друга, а има едно друго, с къв се събереш, такъв ставаш. Ма ти са не ти е паднала енергията? Не ми е паднала енергията, просто вече след като един човек почва да става, аз не обичам да казвам думата известен, защото е тъпо, разпознаваем. Познават го хората навсекъде, къде да отиде. Те по принцип много хора ги познават, ама не ги уважават. И много хора участват в предавания, ама до там. По някакъв начин съм се запазил, нали? Господ ми го е дал, за което съм му благодарен всеки ден. Да ме познават, да остана във времето. Това са вече 11 години, както ме познават хората. И за тези 11 години разбрах едно, че човек минава през много перипети в живота си и човек трябва да взима поуките през всяка една година, където минава от живота му. Да види малко назад, по някой път да се срамуваш от това, защото е хубаво да се срамуваш от това по някой път къв си бил, за да може да не го повториш и да се изградиш малко по-добре за другата година. И изобщо за живота си. И тук от последните години работя с Eccentrix, с моя приятел, аз така му казвам, моя продуцент.
И си говориме много често с него на тази тема, че е хубаво, че вече се изгражда друг образ в мен. И аз това съм го усетил много отдавна. Човек, който е преживял много простоти, дивоти, ще спеста другите неща, има право да говори и иска да се оправи, и има право да говори какво не трябва да става. И какво не трябва да бъдат младите момчета, младите момичета, младите тинейджери, 18 годишни, 20 годишни, та дори и тия, които са до 30, пак трябва да се слушат. И с него много пъти сме си говорили, че вървиме в така правилна насока, че се опитваме да даваме съвети и се радвам, че виждам много хора млади. Че като ме видят и ми казват, нали, че ме гледат и много хубаво говоря. И не само като ме видят наживо, и по телефона ми ги пишат на съобщения, по всички мрежи социални ми пишат, нали, бате, гледаме те, харесва ни това, което говориш, моля ти се, не спирай. За кое по-точно, защото аз много неща казвам, защото в моите видеа има много образи и комични, по някой път трябва да са и просташки, защото предаванията, които ги говориме, са просташки, но имаме с господин продуцента едни много хубави предавания, където засегат общността, какво се случва в България. И ние тогава малко повече натискаме и се получава ето този момент, когато хората разбират, че ти си променен. И е хубаво хората, пак го казвам, ето и тук в твоя канал, хубаво е, няма значение на коя възраст си, да се променяш. За добро, не за лошо. Популярността пречи ли ти? От началото ми пречеше. Свиква ли се с нея? Отдавна свикнах. Първоначално не можах така да свикна, защото, както знаеш, на времето имаше жълти вестници. 2014-15 нямаше толкова много, имаше само един Фейсбук развит. Много пишеха глупости за мен и за семейството ми. Какъв ли не съм бил, майка ми и баща ми ги уморя 150 пъти, бедни сме били, цървули сме били, какъв ли не съм бил. С годините свикнах с това нещо, те и в момента ми пишат. Да, с това ще те питам, с хейта как се справяш? Има една много стара приказка, и ти много добре я знаеш, лоша реклама няма. Другата, която аз много я обичам, е по-добре на хората в устата, отколкото на хората в краката. И аз знам една друга, която, че най-лошия съвет е непоискания съвет. Нали, това е от нашата камбанария. Питахте, интересно е как се справяш, защото хората са на два лагера. Със сигурност не е без значение и не е лесно да събереш над 170 хиляди абоната в YouTube. Малко хора могат да се похвалят с такава численост на хора, въпреки че може би една част от тях те са се абонирали, но същевременно те хейтат в видеята. Определено е така. Само да кажа, тези, които най-много те хейтат, те са най-големите, как е правилната дума? Фенове. Не фенове. Тези, които те гледат и следят видеята ти, са точно тези, които те хейтят. Защото те виждат ти какво правиш. И аз съм се представил и той трябва да напише, ти си почва да те реди. А откъде ще знае? Той трябва да е изгледал видеото, разбираш. Така че аз съм благодарен и на тези хора. Ти ли намираш проблемите или проблемите намират тебе? Защото ще ти кажа защо те питам. Знам, що ме питаш. Последния път беше направено видео във връзка с едни лица, които са задържани там, където са измъчвали едни животинки. Да. Голяма част от хората имам чувство, че не разбраха какво искаш да им кажеш във видеото. Така, това да. Още, че те нападнаха, нали, че видиш ли, че то си бил приятел с тях. С момичето. Хубаво да има ти от 100, но не съм и бил приятел. От 170 хиляди абоната. Или дори в Инстаграм от тези, не знам, там имаш и там беха доста. Виж са, господин адвокат, аз навсекъде имам много последователи. В TikTok имам 3 или 4 профила, които ми ги свалят по 150-170 хиляди последователи. Последния съм го ставил така, не само като да съм там, защото правя много с рекламна кампания. Се занимаваме и го ползвам повече като рекламна кампания. И за това е само на 80 хиляди. Иначе много ме следват в Instagram, в TikTok, в YouTube, навсякъде. Всеки има право да изразява мнението си, но аз не мога да съм виновен, че някой ми е приятел
в тези платформи. Не нося отговорност, а аз, и пак да кажа, аз и тогава го казах и с видеото, което го пуснахме в моите социални мрежи, аз си я познавам, но познанството ми се стига до там. Тя беше гадже на мой приятел. Преди 2 години вече близо е това. А този мой приятел много отдавна не е гадже с нея, той е женено вече. Момчето съвсем друга жена. Разбираш? А тя си е била една поредна мацка, която ние сме излезнали 2 пъти, 3 пъти на кафе сме били с него и други хора и сме си смеяли, приказвали 1-2 часа. Това прави ли ме приятел с нея? Не, аз го гледах видеото и никой не можа да разбере посланието, какво искаш да им кажеш. Ти това им обясни. А те реално те нападнаха, че ти ги защитаваш. Да, не можах да разбера как се случва това, че защитавам някой, който го познавам на здраве и здрасти и не съм го виждал година и половина. Това не ме прави приятел с нея. Те, защото ме нападнаха, бате, защо тази е в профила ти? Защо ти е в приятелите? Чакай бе, утре този човек, който е написал това, той може да направи друго престъпление, другите ще скочат, защо този ти е? Нали, едното с другото Хората не мислят правилно, убедил съм се. Българина мисли праволинейно. Много бързо и неправилно. Да, ти си представи адвоката как общува с хора, които са извършили престъпление. Аз направо на тебе не знам. Трябва да ни натемосват. Не знам. Мен всеки ден ми изненадват хора, които може би са извършили престъпление. И, всъщност ние сме мразени. Аз от първото видео не мога да се оплача от страната, че има много хейт. Има го, но като цяло има много хора, които се изказват негативно. И това са хора, които те не ме познават. В смисъл, мен даже, между другото, аз им път да го казах, мен ми достава удоволствие, нека да ме мразят. Да, чета ги коментарите, но просто от любопитство. И отговарям на тези, в които намирам смисъл и логика. Другите, които не намирам, въобще не им отговарям. Мога само да кажа така, за съжаление, българския народ, може би 80%, нали, така в моите очи, моето съзнание от нещата, с които се занимавам и с хората, които ме следват навсякъде, във всички мрежи и множеството послания, които получавам навсякъде и се изграждам по това нещо. Аз горе-долу сигурно около 300 000 човека, а може и повече, 350 до 400 000 човека ме следят навсякъде. Това си е доста добра извадка от това, което хората пишат. И аз съм засекал, че хората са недоволни от живота си. Хората не могат да си позволят да кажат, моят продуцент много го каза, ние казваме това, което вие искате да кажете, но не можете. Да. Той го каза и аз го перефразирам. И е така. Тези хора искат да кажат такива неща. Иска им се те да го кажат. Иска им се всичкото това. Но не смеят. Не знам защо. И като ме видят, че аз го казвам и не се страхувам, в тях се пробужда, може би, някакъв яд или злоба. Така си го определям. Или завис. Това са за това, че аз съм го казал, те не са го казали. Защо аз го казвам? Не мога ли аз да го кажа? Нали, то доста объркано и смятам, че българина в последните си години е изглупавел. Не е изпростел. Разликата е голема. Прост човек си е прост човек. То е ясно. Глупав човек е съвсем различно. За мен последните години българите са изглупавели от всички социални мрежи. Това допринесе голем проблем за обществото и ще продължават да допринася. И смятам, че всичкото това се дължи на тия интернет мрежи. Изглупавяваме като нация. И зависта. Най-гадното, нали, това пак е една от Божиите заповеди. Не завиждай на ближния. А в България какво се случва? Завиждаме. Ама сега аз съм изкарал 5 лева и съм си позволил да отида някъде с моята жена или с който и да било. Те веднага ще завиждат. Защо? Аз не мога ли аз да отида? Нали? Всеки трябва да стане, да се труди, да иска да постигне нещо, да има една мечта, нали? И да продължи смело напред. Нема нещо, с което човек да се хване и в един даден момент Господ, нема такъв вариант Господ да не ти помогне.
стига да си сериозен в това, което правиш и дали го искаш от сърце. Та смея да кажа, че изглупавеха и единствената им алтернатива на българина е да мрази и да обижда, да хейти другите, които малко се опитват като мене да бъдат да са разпознаваеми и които казват някакви хубави неща, поучителни неща. Обаче те ще го нападнат, защото ти бе, кой си ти ще ми даваш акъл на мен? Нали, ти си селянин, ти си същия, ти си боклук, ти си почват веднага да те сочат с пръст. Само че аз им казвам, нали, като сочите с един пръст, другите 3 сочат към тебе. Така че Така е. да внимават къде сочат. Това ли е правилното? Да няма цензура? В смисъл, ти налагаш ли си цензура за себе си? Аз си налагам цензура с това да не псувам. Да не слагам епитети. Ти много добре знаеш, че обичам да псувам и да слагам епитети и то много кръсноречиви от северозапада съм все пак. Монтана. Това е хубаво, че се сдържа и в съда. Да, нали? Да. Това беше похвално. Да. На фона на това, което чухме. Да. За това се спирам. Всичко друго не се спирам, но за псуването и слагането на епитети се спрях. От началото, като почнахме канала, вървеше така с псуване и слагане на епитети, което не беше много добре. Осъзнахме, че не трябва да работим по тази логика, по тази схема. И сменихме схемата и за това и нещата почнаха да стават. По-хубаво. Да върват по-хубаво. Нали, аз пак си карам, те хората искат моя диалект, искат това да си го кажа как си по мой начин, да си по естествен начин. Но да не казвам сега да псувам, да ги слагам епитети, нали? Това само избегнах, всичко друго си е също. С тебе ми е лесно, защото предполагам няма въпрос, на който да не искаш да отговориш. Не се притеснявам от нищо. Да, даже не си полюбопитствал какви са въпросите. Това, което описа преди малко, това ли е днешната младеж, младите хора? Това ли са хората, които... Надявам се да не е така. И с моя продуцент пак сме си говорили с него, нали, си говорим много по тия теми, като правиме видеа, такива видеа, които са на социална тематика. И после си говорим с него, викаме, ние наистина правиме ги тия предавания, обаче да се надяваме, че влиза на повечето млади в главата. Защото нашия канал, моя канал е съсредоточен по-точно да си кажа към младите. Тия на години като мен и по-големи, те знаят вече са други хора, при тях се очаква забавление. Но те приемат и те това, като говоря за младите, за хубаво. Така че аз го правя за младите, за тинейджерите, за подрастващите, за 20 годишните, да разберат. Един да е спасене. Разбираш? Един да се слуша спасене. Аз се вярвам, че има здраво стъпили родители на земята, които обучават децата си както трябва. Като каза спасен, аз се сещам за спас. Ама ще те питам и за него. Всъщност, защото предаването не е за него, ама трябва да те питам и за него. Ще ме питаш. В крайна сметка. Аз за времето да ти кажа, много трудно се престрашихме да го направим този формат, защото мисля, че не сме точния вид контент за младите. Защото това, което можем тук да го направим. Много колеги правят видеа. И кратки, и дълги, и дават правни съвети. Моето наблюдение е, че успеваемостта е много малка, да не кажа клони към нулева. Сега ние се стремим тук да направим нещо различно, което го правим в момента и ще видим дали ще има резултати, дали ще се харесва на хората. Да се надяваме. Именно за това искаме да разказваме човешки истории. А ти си пълен с човешки истории. Ще се върнем и към случая с Спас. Спасена. Спас, мисля, че се казваше. Аз поне така колко си спомням, или поне от делата имам спомен, но ще те върна малко, не много назад във времето, ще те върна в Сърбия. Там участват и в едно реалити. Задруга. Задруга, да. И там беше лошото момче на онлайн формата. Слушай, там хората си, сърбите, обичат, те им казват криминалци. Те си обичат криминалците. Лошите си обичат там, в Сърбия. Аз бех с един, той мисля, нормално да ми е приятел, къде беше с мене Кристиян Голубович.
Хората, които се интересуват, знаят кой е в България, знаят кой е Кристиян Глубович. Човека е много известен в Сърбия, излежал си е присъдите, затвора и всичките гадори, къде ми е разказал. Бил е с много влиятелни хора по времето на Милошевич и тем подобни. Сега, какво да разказвам? Човека си е гангстър, къде не са живи. Това реална случка ли беше там, която се случи? Да бе, реално. Аз мислех, че е като тук в България. Всичко не, там си е, как да ти обясня, живеме 58 човека, не можем да сме добре. Винаги и краднеме си храната, криеме си дрехите, циганска работа. С извинение на нашите брати роми, че така казвам, но дива работа. За друга, предаването е дива работа. Въпросът е, че хората там в Сърбия, как да ти обяснят, ние не сме нищо. Там тия са, дали живеят още 90-те години, не знам, ама за тях това да се бият, да се плюват, да се псуват и то жените да го правят е съвсем нормално. А съдът ли се за това работа? Не. Никой осъден нема. Ние като го набихме този, и аз също даже не го казвам, че е бой, където яде бой. Това също не беше, защото дойде охрани, дойдеха всичките там да ни държат. Мене на клипа се виждаме, държат 5 човека плюс охраната и охраната яде шутове. И той яде тупаници, ама пак не е бой как бой, нали? Какво си трябва да бой, сега това не е бой. Това беше закачка някаква, така ли? Да, не е бой това. Какво остава за нашата Спаска, къде съм ми направил така. Стига сега. Да стигнем до там. Ще стигнем и до него. Хората, дойдеха полицаите тогава, изгониха ни от предаването. Дойдеха полицаите, взимаха ни в това, кажи го, в районното. Сутринта от 10 вечерта до 10 седехме. Донесоха ни ядение, пиене, цигари, тогава по цигари. Седят полицайите с нас, не сме затворени, нема заключено, нема нищо. Седиме си у канцеларията с тех. Дойде на Кристияна адвоката. Седехме си, чакахме да дойде от доктор някакво решение, че он е бил подал жалба. Не адвоката ми, как аз не ги разбирам. Прокурор. Полицай. Прокурорско решение дойде от Белград и се обадиха 9 часа вечерта и казаха, нали, даже те не се обадиха, обади се следователя да пита какво става и прокурорът беше казал, така, това преразказваше полицая следователя, каза, той ми се засмее и каза, за какво държите хората, вие трябваше да ги пуснете отдавна, няма нищо срещу тях. А они са си ни държали, никой не е се сетил да се обади, разбираш? Какво трябва да се случи? Они ни донесло ядене, бира, какво ли не, а отвънка пред цялото районно фул са журналисти. И ние си седиме вътре, пушиме си цигари, майтапиме се, уния ни пускат разни работи, къде са ни гледали клипчета, защото предните дни там, то всичко в интернет. И се смеят и ме питат за България, готини полицаи. И то човек вика, ми тръгвайте се, вика, няма нищо. И аз си вика, нали, само ми кажете, да напишеме, адвоката трябваше да напише нещо, ма не знам какво. Сведения сте давали нещо, не сте да си ги разпитали. Човек, то беше, какво ти каже, 2 реда написа нещо и се подписахме и двамата с Кристиян и този, кажи го следователя, и той вика, пожива, поздраво си ходете. И аз му викам, сега аз мога ли да се прибер за България? Викам, може си идеш сега, утре, други ден, може да се върнеш, може да доваждаш, през 1 час и да се връщаш, вика, ако сакаш. Никой сега вика... дело нямаш. Ма никак нищо няма. Ти си пълноправен член, даже вика, яла пак тук да се върни се предаването. Супер. По принцип, как имаш ли наблюдение в Сърбия, как те приемат? Всъщност, дали си негативен образ за тях? Мисля, че не съм. Мисля, че не съм, защото ще кажа, на другия ден си тръгнах. Дойде един приятел да ме вземе от България и минахме през Белград и през колите ме познаха. Ние не сме спирали на една бензиностанция, само спрехме да заредиме. А там при един мой приятел, неговите родители спах при него. При неговите родители. То там се изреди целият блок, братко, да дойдат да си говорят с мене. На масата вечерта, па сутринта закуски ми носят, па кволине, па мекици, па баници, па сандвичи, па кафета, па чайове. Разбираш, всичките не се ли там... закусва с кара сутрин? С кой? С кара не се ли закусва? Вечерта бе направили една маса, ти казвам, целият вход стои и чека да дойде, разбираш? Тя явно майка ме беше подготвила, ама знаеш колко се радваха хората? Излезнаха на другия ден, довиждане,
па на бензиностанцията ме познаха, си приказвахме. И най-интересното беше, нали, има каси на магистралата. Да. На тръгва, на влизане нема хора. Нали, на излизане на ниш, чак след ниш си плащаме. Отиваме и едно се пада от моите страна и аз давам парите и той като иде: братко българин! Викам: да. Па стой, вика, да се сликаме. Викам: какво ще се правим, бе? Беге, викам, че трябва да си одим. Стой! Затвори това. И викна на всичките. Като излезна той, всичките излезнаха. Да, колко кабинки имаше? Още 4-5 кабинки. Всички затвориха бариерата, дойдоха да се снимат с мен. Ма ти сръбски ли си научил? Па горе-доле. За да бъдем там от това предаване с това мой приятел, учихме, он ме учи на сръбски. Аз имам една идея. Сега ще звънем на един сърбин в Белград, да го питаме дали си негативен или положителен образ и да опитаме и всъщност да пробваме да видим Емо Каменов знае ли сръбски или просто ни подвежда в момента. Сега, звъна му. На кой ще звъниш? На един сърбин. Познавам ли го? Не знам. Може да съм го позабрал малко, мъж. Сега ще опитаме първо ще го питаме за тебе. Ало. Здрасти! О, Боби, как е? Како си? Горе-долу. Работиме. Исках да те попитам, имало някакво сръбско предаване, такова реалити за друга. Чувал ли си го? Задруга, елита, да. ТВ Пинк там. Там участвал ли е българин? Участваше нещо? Имаше един много добър даже българин. Един такъв висок, цял на татуировки. Прилича много гадно, ама е много добър човек. Емил Каменов, знаеш ли го? Знам го, ще ти кажа в каква връзка те питам. Той там, нали, беше станал някакъв скандал с него? Да, там. Той беше нещо изпровокиран там от един набеден такъв. Не знам как и точно български се казва. Един такъв човек и Емил нямаше избор, момчето. Така че... Ти още... Беше жалко там, знаеш колко го заобичаха хора. Аз гледах това предаване заради него. Ти още ли си в Белград? Между Белград и София, между съм. Така че... Иначе въобще в Сърбия, какво е отношението към нашия образ на Емил Каменов? В смисъл, положителен или отрицателен? Мразят ли го сърбите за това, което е направил? Не, те го обичат. Той има подкрепа и преди това той се показва като добър и там е получил екстремна подкрепа. Как ще получи? Той е набил ваш гражданин и ще го подкрепя. Това е абсурдно, е. Набил е идиот, не е набил нормален гражданин. Правилно. Да, ясно. Сега ще ти кажа, той всъщност е до мене, Емо Каменов, и поне твърди, нали, че знае и сръбски, пък аз като адвокат подлагам го на съмнение. Моят дядо, между другото, по майчина линия е сърбин. Обаче аз не знам сръбски. Разбирам го, но не мога да го говоря. Затова ще те помоля за твоята експертиза. Той те чува в момента. Я видим колко сръбски знае този човек тук. Добър дан, Емиле, како си? Добър дан, бе. Како се зовеш? Михайло. Приятно ми е, Михайло. Зовем се Емил. Драго ми е. Ти си тамо причал добро сръбски? Не съм причал добро. Имам един другар тук в България, дека ме е учил на сръбски, ама мора да съм го за малко... Не можем да го причам сада. Добро, да причаш перфектно, разумемо се. Разумемо се, защото ти причаш повече на български, зато и иначе... добро. Тамо са те и са сви разумели, не е било супер. Драго ми да те чуем, имаш много подръжки из Белграда, само людите воле и надам се да си нам дойти нека до госте. Фала ти, поздрави на Белградо, надам се да ме повикат отново Задруга, може да направим нов сезон. Не знам. Как? Що да не. Било ми е много мило и драго, друже. Драго ми е. Фала ти. Айде. Разбрахме, че сръбски е добре го владее, нищо че вика, че го е позабравил. Добре, да. След тук предаването ще ти пусна едно съобщение по една крушовица, ако мога да ни изпратиш.
Това е твоя редовна поръчка. И Митко, така че... Супер. Много ти благодаря. Извинявай за притеснението. Фала ти, брат. Чао. Чао. Аз ми, че ни лъжи за сръбския, то се оказва истина. Виж сега, аз съм го говорил, аз го учих от моя приятел тук в България. Като бех там, вътре определението, първата една седмица ми беше кофти, защото с него само си говорехме тук по 3-4 часа на ден. И му се обаждах, си говорихме по телефона, той на работа, аз си говорих с него, но ми беше забранено да си говорим на български, за да мога да се научим. Горе-долу е така 50% пофанах. Обаче като отидох вътре при уния, сега той момчето тук се съобразява, нали, как говори. Обаче като отидох вътре при уния 58 човека, нали, значите, как и в България има диалекти, и в Сърбия си има диалекти. Ай, човек, доде фане, мари. Казвам ти, не знаех какво ми приказ, викам, бре, мамицата му. Да, и после вече постепенно, след първата седмица, там 10 на дена, вече сванах за къде и почнах да се отпускам и си говорех много добре. Ама, като не, нали знаеш, когато нещо не го практикуваш и го позабравяш. Аз не беше точно контекста да разбера дали знаеш сръбски, по-скоро иска да го питам в Сърбия, в Белград, как те възприемат? Значи и до сега... Обаче, ето, а на него му вярвам, между другото, защото той няма що да ме лъже. Аз да ти кажа, моята работа беше, че ходех, като работех, защото вече съм безработен, работех около 6 години, работа ми беше свързана много с Македония. След това предаване, като съм ходил в Македония, не мога повярваш, македонците как се преобърнаха, нали, хубаво говореха с мен. А как безработните около реклами толкова... Не имах предвид, защото аз работя друга си работа на трудов договор и така нататък. Това не го знам въобще. Да. Гледам, че другата работа не ти е спряла, се увеличила. Да, другата работа, не е спряла. Имам предвид редовната, която си е на трудов договор там. И македонците така погледнаха, защото вътре в предаването имаше един македонец. И аз много се застъпвах за него. Един македонско момченце, което беше певец. Имаше една кадърва коса дълга и въпросният човек, който аз го набих с Кристиян, постоянно го закачаше. И един ден в яда си, как да го провокира вече, защото той, момчето слабичко и покрай нас. И той не мога да му каже нищо. И един ден изварди, нас ни немаше, бехме некъде. Те да знам. Той е седел сам и изведнъж той минава покрай него. Представи си колко жесток човек си. Затова момчето казва, че он е глупак. Че не е човек. Да минеш покрай човека, да го дръпнеш за косата и да му свалиш една топка коса, така, кичур коса, да му свалиш. С каква злоба трябва да го дръпнеш? Помяра. Ти представяш ли си колко трябва да си долен, злобен човек? Демек няма дим без огън. В крайна сметка нещо те е предизвикал. И това, и момчето така плака. И така се бе, това смисъл, всеки има самочувствие са. Човека е певец, познават го. Той държи на външния си вид. Сега всички знаме хората от, нали, певците, нали, музикантите, как държат на външния си вид, представителни. Нормално момчето. Той така се разчувства. Не мога го успокоиме с Кристиян. Оня си ядоса, фанаме го там, лъгала, Паша Мари. Това беше първия път. Размина се цялата работа. И това остана вътре, разбираш, то тлей в нас. И момчето, 2-3 дена аз и този Кристиян го успокояваме, защото той искаше да си ходи, то щеше да се... То голема, той плака, ама сериозна работа, сега не се базикам. Всеки казва, бе, за коса. Какво е това мъж да се разреве за коса? Пич, не е така. Ти държиш на себе си, имаш някакво самочувствие. Ти си изпълнител. Познават те хората и некъв глупак, който той наистина глупак той затова яде, малко му беше боя. Нали, аз съм му казал, че ако дойде в България, да не казвам сега, че ще трябва и още 5 адвоката като тебе да ме защитават тогава, ако дойде. Принципно. Аз съм му казал на този човек, нали, къде е тогава, яде, че викам, ти в България стъпнеш ли, човек? Значи... Не се знае, викам, не се знае. Това е злоба. Да зафанеш ти на човек, да му скубеш един кичур, така да го дръпнеш и това тук целото да е пълно с коса. Ти какъв си злобен човек да причиниш такова нещо? Значи тук има допирни точки, пак има сълзи. Значи стигаме до миналата година, 24-та година. Да. Ти разплака един младеж. Ама естествено ли го разплака или той неестествено се разплака? Защото между другото ти без да искаш стана клиент на Темида.
Да, Очаквал ли си го да ставаш без клиент? да искам, ти станах клиент. Само ще ти кажа едно. Това е... По-добре да си беме приятели без да съм ти клиент, ама Еми- сега съм ти клиент. Ема не, ти си ми пак приятел. Ама поне да си сме- пиеме само приятели, да си пиеме биричка ракика, вместо да се занимаваме с глупости. Не. Защото по принцип, аз знам за какво ме питаш, че те прекъсвам, за Спасчо, няма да му кажа истинското име, защото не изпитвам нужното уважение към човек, който не се е поставил с уважение към мен. Затова аз няма да се използвам уважението към него. При наличието, че за този случай, който всички знаят, и ме набедиха, че съм някакъв агресор. Само ще ти кажа, че в историята и в практиката на Софийския районен съд това е най-скъпия шамар. Да, ти си... Значи, на тебе ти се търси отговорност по реда на един член 45 от Закона за задълженията и договорите, гражданско процес, но в историята и в практиката на съда това е прецедент. Това е най-скъпия шамар. Демек, ти си подведен именно за това. Имаше ли шамар или нямаше шамар? Господин адвокат, така познаваш ме, хората, които са тук зад камерата, и те ме познават. Те що се смеят? Защото и на тех им е смешно заваликите. То не е... Ние говорим сериозни неща. Това е най-скъпия шамар в държавата. Не знам даже дали всъщност ще се поинтересувам. Може би не в районен съд, а в страната това е най-скъпия шамар. Ще направим специално предаване в моя канал. Само да си довърша. Като ме познаваш ти, хората тук ме познават и хората, които гледат, дали си представяш, че това е шамар? Защото за мене, ние бехме преди няколко дена с тебе на делото, то това не е шамар, аз не го определям. Ти го определи като докосване и то може би да е така. Ще кажа така, преди малко си говорихме с тебе, Оскарите преди 2 години. Уил Смит и актьора другия, подскажи господин режисьор. Крис Рок. Крис Рок. Да. Така, той каза нещо за жена му и човека отиде да защити жена си. И му отве един прекрасен шамар. Това е шамар, защото ония горе-долу докосна с ръката си пода и се изправи. Горе-долу, не казвам, че го е направил, но това си беше и актьорски, и шамар, защото те го изиграха и двамата актьорски, но си и се чу пляс. Нали? Отве си го като, как се казва, важен вестник. Така, пяс се чу. Ама на практика те не се съдат. Всеки извади положителното от тази история. Да. Крис Рок от близо $40 на билет продава билети по $300 за шоуто си. Това верно го четох и аз, и то след една седмица. Значи, айде тогава да ни кажеш. Ти го направи, за да стане известен Спас, или някой ти каза да го направиш известен Спас? Аз така го разбирам, защото толкова е шамар, той трябваше да е паднал от стола. Така, аз направих известен Спас. Така е. Спас. А тебе кой те направи известен? Защото съм гледал едни други видеа. Не, гледали сме, господата Иван и Андрей, да не си паси в моето предаване, го казах, да не си правят с чужда пита помен. Друг е човека, който ме е направил известен, казва се Ники Николов, другия продуцент. Те беха само водещи. Всичкото, което правехме там в прословутото предаване Картица, като глупости, като обиждане, като викове, като лошо държание, като всичко това беше изпровокирано от двамата опосуми и те ме накараха да... Те казваха така: ти трябва да го правиш, за да правиме шоу. Да, за да ги нагледаемост. След като аз не се сърда на Иван, нито на Андрей, всеки си гони неговата страна. Пак казвам, нито съм се сърдил, нито ще се сърда. Да, помогнали са ми да съм в това предаване, да направиме всичките тия простоти. Но аз съм помогнал на тех, те са помогнали на мен, нали? Танто за танто. Не е ли така? Да, обаче ще ми кажеш ли ти в тази къща на инфлуенсърите, какво правиш там? Ти беше... Всъщност, там ли ти е местото? Те там популяризират хора, които никой не ги познава. Така е, в тази къща популяризират хора, които са... Ти беше единствения разпознаваем. Нискобюджетни, неразпознаваеми, даже не е нискобюджетни, защото пак ще трябва да вземат пари. Говориме за хора, които не ги знае никой, освен от TikTok. Добре, айде там майка му и баща му и от съучениците. Както и да е. Нема значение. Поканили са. Значи да приеме, че Спас като Крис Рок е извел полезното за себе си, защото са му се дигнали...
е същото това, което казваш ти, господин Да си е адвокат. дигнал Той рейтинг. си е дигнал не. Рейтинг си го казвам. Не рейтинг, ами хората го казват, не аз. Хората много добре знаят какво се пише навсякъде, когато той пусне някакъв клип, където и да било, навсякъде пише така, че трябва да отидеш да черпиш бата ему, че те е направил известен. Да си го знае. Аз понеже, нали, имам претенции, че... И е така. че Защото ако не беше това, Спасчо щеше да какво. си е то Спасчо на майки си и на баща си, къде ще дойде само до училището и обратно. Понеже познавам материалите по дело... Нямаше да го канат, нямаше да го канат да прави смешните реклами, да танцува като минал по дъгата човек, да не изреждам по-нататък. Аз като човек, който познавам и материалите по делото и съм гледал клипа, чета исковата молба, гледам клипа и не мога да разбера дали за този случай става въпрос. Защото няма да я четеме на хората, пак и не е правилно, делото е в ход. Да. Обаче има такива абсурдни работи вътре, от сорта, че това до такъв стрес и напрежение е предизвикал в него, че го е накарало да отиде на психолог и този психолог, всъщност съучениците му се подиграват, че той ходи на психолог. Същевременно в становището на психолога Хикс, който няма да му споменава името, пише, че той посещава такъв от ранна детска възраст. Викам, аджиба, нали, ти, ако посещаваш от ранна детска възраст, значи не е това причината и ти да си в момента на психолог. Така. Това е ясно от ранна детска възраст. Аз си го определям по един начин. Имало шамареско. Шамарената фабрика е имало при майка му и баща му. Се допълвам. Неговата майка, която е Ирина, нали? Тя в едно интервю при едно момче беше казала на един подкаст: дайте сега да си говорим истината. Това са нейни думи. Това, което Емил направи, не е шамара. Самата аз съм, нали, повече шамари го била, отколкото това, което е нищо. Това не е шамар точно. Няма какво да се лъжим. Това не е тупаник. И никой от нас не прави драми за това, че бебенцето ми го удариха и то е много тъжно, защото го боли буската. Следователно аз, като го чух и го видях, нали, се почувствах, викам, тогава аджеба, нали, майка му е играла шамарената фабрика, явно и при баща му и он е играл шамарената фабрика. И това ранно посещаване на психолог, според мен е ранно, си го определям 7, 8, 9 годишен е бил, когато почнал да ходи на психолог. Аз спомням си на делото дойде Дани. Да, Даниел. Да. Той вика, аз съм ял повече шамари от него по същото време. Вика, ама всичко е било така като в играта. Той това беше като в играта. Да, обаче в крайна сметка виж какво става. Ставаш точно клиент на Темира в тази ситуация. Няма да разсъждаваме по психопортрета му, защото първо не е правилно, второ имаме една изненада за тебе във втората част на видеото. Ще ползваме експертни знания от една психоложка, Вяра Кънева. Тя ще ни опита да ни обясни всичките тия неща, които ги чухме с теб в залата, които бяха абсурдни. Аз в залата, като бяхме, нали, ще кажа малко са, според мен е това, което психоложката каза, аз не съм вещ в тези неща, но за мен е тази психоложка, която беше там, имаше предвид, че момчето вече е правилна ли е думата тази инвалид? Инвалидизиран. Имах чувство, че говори за някакъв човек, който се нуждае от да го бутат с количка и да има домашен, какво беше онова, домашен гледач ли, какво се казва там? Асистент. Да, социален асистент. Така го изкара, че този човек вече до толкова травмиран, че в момента този човек да се избърше гъс може. Некой му го бръши отзад. В един редовен граждански процес разпита на свидетел трябва да бъде разпит на свидетел за факти и обстоятелства. В случая ние разпитвахме една жена психоложка, която тя даваше експертни заключения, което това категорично за мен не е правилно и е противно на закона и волята на закона. Разбира се, как ще ги цени съда, това е съвсем друг. Така че тия неща, които си ги чул, там не ги слушай, защото на практика ние сега ще ги изкоментираме във втората част на видеото. Стана ми смешно просто. Ами не, то е смешно, защото там се говори за посттравматичен стрес, стресово разстройство. Разстройство, аз разстройството го определям по друг начин. Трябва да запазим туалетната, като отидем и ме прекарва разстройство. По принцип, като ядем нещо неподходящо и отивам до туалетното разстройство имам.
Това, виж сега, това мислех да си го спестиме като разстройство. Ако той има такова разстройство, значи е ял нещо развалено. Ами, Кисело млеко с банания и бира води до разстройство. не знам, обаче ти нали го чувстваш си, че той е с посттравматично разстройство. Айде обясни ми, господин адвокат, те са като дойде Как да ти го нашата обясня? Аз психоложка. не мога да си го обясня. Какво е посттравматично? Какво каза? Посттравматично разстройство. Аз сега ти го как се определя. Ял е на масата, посттравматично е седел така къде седи. Мя и майки му донесало млеко и яйца, ама са били развалени. И она не е знаяла. И он толкова много ял, а от предната вечер, понеже е на 18 години, е бил препил и е рекал да си направи ариан. И го ударил посттравматичното разстройство и отишъл до тоалетната. Това според мен е цялата работа. Не, според мен е друго разстройството. Само, че за да не оплашим психоложката във втората част, нали тия неща, ще ги, моля ти се, не ги кажа, защото ще избяга от студиото, понеже тя е много финна и възпитана дама. Добре. Работи с деца и с възрастни, невероятен професионалист. И аз такива, значи, добре, аз такива като Спасчо работи ли? Или той тя се работи предимно с деца и с възрастни. Работи. И затова тук по протокола, че тук си го имаме, ще вървиме за тия посттравматични стресове, да си го избистиме, защото аз съм лаик, честно казвам, аз също се обърках. Но връщайки се оттам, че тези свидетелски показания, те не са по фактите. Те говорят. Ти спомняш си, че тя каза, че го е видяла септември. Да. Средата на септември. Предаването с края му беше на 30 юни. Да. Разбираш? Значи 3 месеца след това и се проявил това посттравматично, а пък в октомври се е влошил. То октомври излезна самото видео вече в ефир. Той тогава се е влошил. А той се е влошил, защото го огледал. Да. А добре де. What the fuck? В крайна сметка. Малей. Аз гледах го за нуждите на делото. Ти там на 2 пъти направи опит да се извиниш, което е мъжка постъпка. Виж са. Искрено, за мен беше искрено извинението. Защо? Ще кажа защо го направих. Направих го и тогава го казах. Заради баща ти. Защото го познавам Иван, уважавам го това, което е направил, когато съм участвал в неговите предавания. Уважавам го и заради майка ти, понеже теб те познавам от дете. Въпреки, че когато познаваш такова дете, то не би трябвало да се държи така с теб. Но това е друга тема. Нали? Така се държеше малко подигравателно или закачливо с мене, при което аз му казвах. Ма това са били мисии, доколкото разбрах. Окей, мисии. Мисията всъщност тя е дадена от продуцентите да се подиграват с тебе. Така? Да, обаче остави мисията. Тия 2 мисии. И през другото време неговото поведение не беше окей. Аз съм бил вътре, знам, той е много добре и той знае. Той е с посттравматичен стрес. Ама посттравматичният му стрес не ме интересува. От 5 пъти му казах. Не с разстройство беше. Казах му, Спасчо, аз не съм набор на тия глупаци тук, да ги си говориш така. Тия викам тук, можеш да им говориш както си пожелаеш. При мен, викам, не става. Ще си събереш, викам, да не казвам какво. Внимавай! 5 пъти, 6 пъти, Спасчо, дръж се като човек. Спасчо, дръж се като човек с мене. Не може да отиваш да бъркаш в кошера и да краднеш мед и да не очакваш да имаш последици по ръцете си. А добре, тия неща... как да стане? Аз съм гледал някакви откъсъчни неща, където там нещо те гаделичкаше, нещо... Това беше мисия, да. Да. Но казваш, има други, които не са излъчени. Те не са излъчени, те базикаха с Дани. Ето Дани, жив пример, където ми беше свидетел. Дани и той се базикаха вечерно време, що и аз като стане, не знам колко часа, ама седиме приказваме, мен ми омръза да си приказвам с ти да чурлега, няма какво си приказвам. Изпушим си пурата, пием си пиенето, с Дани, ако се пошегуваме нещо майтап базици, какво да си приказвам с дечурлигата? Те не са ми нито на, да не казвам на кое, нито на акъла, нито на жените, нито на парите, нито на отношението с хората, нито накрая на цялата работа, нито на това, кой ме познава. Разбираш, аз не съм станал известен от интернет. Аз ме познават хората от телевизията. За тия ти думи сега, нали знаеш колко хейт ще поемеш? Да поемем по-добре на хората в устата. Да. Разбираш ли? Не. Хората знаят. Ще кажа, че си самозабравил. Не съм се самозабравил. Аз истината я казвам всеки ден в моя канал. Те гледат хората. Не може...
извинявам се, не може лъна, които искат да направят нещо, аз влизам с най-добри чувства и почвам да си говоря с всичките като по-голем, като не им давам мъкъл, просто споделяме мнение. А те смисъл няма чуваемост. Те произволно излъчват това, което им изнася, така Произволно, ли? което се излъчва Всъщност- се всичко нагласено. Нема нещо, нали, аз не казвам, че са лоши, нали, хората вътре били, но те немат заинтересованост да вземат от човек внимание и акъл, който е преминал през много неща. Човек, който го познават наистина. Това става 6-ти месец, Да. те го излъчват 10-ти месец. Еми така е. И що го излъчват? Ами аз тогава, като За стана рейтинг. цел за рейтинг, аз казах на господата продуценти, пичове, станало. Извинил си се. Извиних се заради родителите му, казах му на него. Съжалявам, нали, защото си младо момче, но ти се не държиш правилно и заради това се стигна до тук, извинявай. Като човек ти казвам и на родителите ти също се извинявам. Това го има. Това съм Има го го, аз казал. съм гледал, да. Аз не приемам. Ще се видиме в съда. Ето, други ден ще се видиш с господин Терзийски. Не, и ти трябва да си там. А и аз ще се видя. Он като ме види завалят, ще загуби ума и дума вътре. Е, за тук съжаление. е момента да кажем на... Просто аз си мълча, но не е хубаво, когато си непросветен в това, което си тръгнал да правиш. Нямаш идея точно какво правиш. За мен в момента това, което се случва, господин адвокат, честно, аз не сте ви го коментирали, казваме го и пред всичките, аз го казвам. За мен това не е обмислено. Кое? Да го излъчат? Това не е обмислено, което се случва с това нещо да се стига до съд. Защото всичко можеше да се приключи по много по-човешки начин. Не, то можеше въобще да не го излъчат и Да. пак да се стигне до съд. Не, Няма те лошо. можеше да си се излъчи, но да седнеме, както аз исках да се обада, както се попитах да се обада на баща му, да му кажа: Иване, дай седнеме като големи ора, ще седнеме аз, ти, жена ти и Спас. Ще се разбереме, стиснеме ръцете, нали? От това нещо, аз ще да му кажа, от това нещо дивиденти ще има доведеният ти син. Така ли е? Има ли? Да. Има. Има дивиденти. И то доста големи, защото навсекъде казват, че бате му трябва да ми е благодарен на мене, че съм го направил известен и си е така. Тук няма две мнения по въпрос. Но можеше да се стигне по съвсем различно. И след като го излучат по телевизията, ние да покажеме друго, да излезнеме с изявление, да бъдеме четиримата и да кажеме: да, окей, сгрешил съм, нали, щеше много по различен начин хората да го разберат. И Иван щеше да има дивиденти. Жена му щеше да има дивиденти. Най-вече Спасчо, който той си ги получи. А в момента само той. Значи може да стигне, щеше да стане, казвам ти, по много красив, интелигентен начин, да излеземе и до ден днешен щеше хората да го приемат като нещо съвсем различно в друга посока. За мен в началото беше като някакъв сценарий. Да. И викам, Емо се е нагърбил с задачата да го направи малки известен. Аз така си го помислих. Той Иван, ако ми беше казал, примерно... Защото викам, той ако го пелющиш един шамар, той да прави сина ми известен, поне има значение какъв начин. Ако трябва го плесни, примерно ще му кажем: Иване, за мен няма никакъв проблем. Просто ще му кажа: Иване, не мисля, че да би трябвало така, защото съм сигурен. Аз познавам Иван. Ма то нямаше никаква енергия в това. Аз познавам Иван. Иван в момент той не... това, което се случва, не идва от него. За съжаление, Иван е голем пич. Ако беше само Иван да вземе решение, ние нямаше въобще да говориме това, нямаше да говориме и няма да ходиме да се излагаме за този съд, за това нещо. Разбираш ли, господин адвокат? Защото Иван е голем пич, ще се разбереме. Проблема там е, че може майката иска нещо, а не Иван. И тя самата излиза и казва: това не е шамар, пак тя иска. Пак така го разбирам. Иван е пич, според мен но там има чужда намеса, която не е правилна за мене. И в случая този вариант на това, което се случва с този съд, е меко казано една нищо не е сериозно. Не сериозно да занимаваш съда с такова нещо. Не бива да занимаваме, толкова много други престъпления се случват в тази държава. Ето тук с детенцето, къде почина, с
многото починали по пътища и по какви ли не други неща и по боища. Ние занимаваме съда с нещо, което да се продължава някой човек да иска да става известен. Това е смешно. Абсолютно. Имаше една приказка, светла му памет на адвокат Марин Марковски. Когато ставаше въпрос за подобен род дела, им казваше на хората, няма да излезете нито богати, нито щастливи. Изхода от това дело, нито ще са богати, нито ще са щастливи. Много е правилно това, което го е казал този човек, защото ние се смееме, нали, и казваме, че ти си подведен под отговорност за най-скъпия шамар в България, едва ли не, но то е така. Те претенциите ми за 50 000 лева. Колкото и да звучи грубо, както искате ме разбирайте, практиката е такава, че са около 100-120 хиляди лева дават за човешки живот в България. Грубо е. Не може да бъде оценен човешки живот в пари. Просто е такава практиката. Вие си представете за 50 000 лева какво обезщетяваме. Но в крайна сметка, тяхна воля, така са решили по такъв начин. И аз не мога да разбера дали това нещо го правят за пари или го правят за да си изграждат някакъв пиар имидж. Имидж, всичко е имидж. Цялата система там иска да има имидж. Малкия гради в момента много лош имидж. Всички го виждат по всички социални мрежи, всички коментари, които се пишат, хората пишат. Аз не съм, аз чета. Пишат хората. Той е хубаво, те и цялата му семейство четат. И той нема под един клип, къде да е написана една хубава дума. Нека да прочет, да видят. Това не е имиджа, който сте търсили. Имидж хубав се търси по друг начин. По този начин той в момента сам си разгражда имиджа. Аз не знам, нямам логика каква е идеята за това нещо. И аз нямам. Исковата молба, аз ти казах, гледам клипа, чета исковата молба и не мога да разбера. В нея даже включително някъде на 2, 3, 4 страница пише: Асенов изпитва подобни душевни терзания единствено за разпространената публикация. Аз помня, че питах в съда, викам, какъв е това Асенов, каква е тази публикация? Не знам. Това е... Не знам, не познавам Асенов. Тебе те съдат, то няма такъв по делото. На база на това нещо съдът те съди. Разбира се, ние справедливостта ще я намериме. Съдът отсъжда по справедливост на база събраните доказателства. Какво ни предстои? Следващото заседание през месец май ще направят една психолого-психиатрична експертиза, която значи, че тогава ще разбереме какво е състоянието и на Емо Каменов, макар че ние имаме готовност да го разберем малко по-рано, като ще се довериме на експертизата на Вяра Кънева. Ще се опитаме да направи тя един психопортрет. Чекай са, братле. Психоложката за какво е тук сега? Последно? Какво ще ми прави? На мене ли нещо ще прави? Сега, тя ще ни разясни това, което се случи по делото. Тия там сложните думи с разстройството, защото не е това разстройство, което ти си мислиш. Да, не е за моето разстройство. Ще ти направя на тебе един психопрофил, защото така или иначе ще ти правят експертиза след един месец. Дай в аванс да видим какво ти е състоянието. Добре. А какво е състоянието на Емо Каменов, може да видите в следващия епизод, защото той стана безкрайно дълъг. А за да не го изпуснете, за по-напредналите може да ударите камбанката, която ще ви напомни за следващия епизод, който ще бъде супер интересен, когато сложиме психоложката Вяра Кънева до Емо, която ще му направи психопрофил.